17 000 лева са вложени в закупуването на мебели и специализирани материали и играчки. Заниманията в новата зала ще се водят от психолог, логопед и педагог от комплекса. Всички те са преминали обучение и са сертифицирани за работа по метода Монтесори. За всяко дете ще се прилага индивидуален подход в зависимост от потребностите. Методът на доктор Мария Монтесори, която е учен и лекар, се свързва с това децата да имат свободата сами да изберат, да вземат решение, да изберат своята играчка, с която да се научат на определени умения, свързани с сензорното развитие, с математика, география, отделно с социални умения, които са свързани с закопчаване, разкопчаване на копчета, да се учат да сготвят, да се научат да заключват, да отключват. Идеята на стаята и на обучението по метода Монтесори е децата да могат сами да се справят в самостоятелен начин на живот. Комплексът за здравно-социални услуги в Търговище е основан през 2015 година. От тогава работим в няколко направления, където имаме звено майка и бебе, където се грижиме за майки в риск с техните деца, център за настаняване от семеен тип за деца и младежи с увреждания, с постоянни медицински грижи, с капацитет 8 деца и младежи и дневен център за деца с увреждания, където към момента има 23 деца. Отделно работим по проект на община Търговище с грижа за теб, за услуги за ранно детско развитие, където децата могат да ползват също Монтесори залата, за терапия и рехабилитация, където работим с още 35 деца. От ръководството на комплекса се надяват до края на годината да имат възможност да разширят залата с още едно помещение за групова работа.